Сцена втора. Кралицата сама. Да се помоля. Тук. Оставиха ме всички. С какво да утеша душата си самичка? Душа по тъмен път сама, без светлина. Замечтана. О, те следи от кръв по хладната стена. Нима се е ранил. По своя грешка страда. Защо прескача той високата ограда? Донесъл ми е пак любимите цветя. За толкова с малко ли рискува през нощта? Ах, онзи тел бодлив, опръскан с кръвта му. Дентела от ръкав намерих. Капка само, от тази кръв, за мен проляна, е обед. Все по-дълбоко потъва в мечтите си. И всеки път, кога намирах свеж букет, да не отивам там пред Бога клетва давах, обаче клетвата отново нарушавах. Но той? Къде е той? 3 дни не е дошел. О, който и да си, не знаем момко смел. Ти, който в моята нощ самотна се явяваш, на милост някаква от мен не се надяваш. Към мене се стремиш през хиляди злини. Проливаш своята кръв, рискуваш своите дни, за да ми поднесеш цветя в мрака черен. Ти, който и да си, приятелю мой верен, понеже строг закон над нас жестоко бди, вместо любов, от мен благословен бъди. Живо, слага ръка на сърцето си. Писмото му е тук. Отново изпада в мечти. Адон Салуст ме мрази. Единият е враг, а другият ме пази. Ту ангел виждам аз, ту призрак ме следи. Понякога в нощта под ярките звезди, една огромна власт ме тласка и привлича. Заплашва ме Салуст, а другият обича. Дали ще ме спаси любимият, не знам. Съдбата като член мелюшка тук и там. О, колко слаба вещ си ти, кралице клета! Коленичи! Помилуй, помогни и окрили сърцето. Спаси ме, майчице! Сепва се. О, тук, на моята град. Дентела, свят, писмо. Те сякаш ме горят. Бръква в пазвата си, изважда оттам едно измачкано писмо, букетче изсъхнали сини цветя и къс дентела, опръскана с кръв, и ги слага върху масата. След това отново коленичи. О, Богородице, утеха ти велика! Спаси ме! Сепва се. Туй писмо. Полуобръща се към масата. Привличай ме, вика. Отново коленичи. Не ще да го чета. О, дево предобра! На всички страдащи и майка, и сестра, ела ми помогни. Става, прави няколко крачки към масата, спира се за малко, след това бурно се втурва и грабва писмото, сякаш под напора на някаква неудържима сила. Да зърна редовете, за сетен път. След туй, на хиляди парчета. С тъжна усмивка. Цял месец все така говоря. Но, уви. Решително разгръща писмото и чете. Във вашите нозе един човек мълви. Той страда, люби ви, в дълбока нощ загубен. И като червей същ, в звезда блестяща влюбен. Да отдаде на вас душа е той готов. И с радост да умре от своята любов. Слага писмото на масата. Душата своята жад понякога насища, дори с отрова. Слага отново писмото и дентелата в пазвата си. Ах, в света аз нямам нищо. Да любя някого бих искала веднъж, па нека е дори и кралят, моят мъж. Но той е тъй студен. От ласки съм лишена. Голямата двукрила врата се отваря широко. Влиза вестоносец в парадна униформа. Вестител високо. Писмо от краля. Кралицата сякаш внезапно събудена, с радостен вик. Как? От краля? О, спасена! Сцена трета. Кралицата, херцогинята, Касилда, Дон Горитан, придворни на кралицата, пажове, Руиблас. Всички влизат тържествено. Най-напред върви херцогинята, след това дамите. Руиблас остава в дъното на сцената. Той е облечен в великолепни дрехи. Наметката му пада върху лявата ръка и я закрива. Двама пажове, носещи върху златошита възглавница писмото на краля, коленичат пред кралицата на няколко крачки от нея. Руиблас в дъното, настрана. Как хубава е тя! Но аз що търся тук? Кралицата настрана. Помогна ми сам Бог. Високо. На моя скъп съпруг, благодаря. Към херцогинята. Това писмо е отдалече. Херцогинята, от Аранхуес. Ловът, изглежда, там е вече. Кралицата. Да, кралят в средлова навярно е разбрал, че аз умирам тук от скука и печал. Я дайте го. Херцогинята с дълбок поклон. О, не. Съгласно обичая, аз трябва най-напред, що пише да узная. Кралицата. Добре, четете вие. Херцогинята взема писмото и бавно го разгръща. Касилда настрана, тихо. Какъв ли поздрав мил? Херцогинята чете. Госпожо, вятър, дъжд. 6 вълка съм убил. Подписал, Карлос. Кралицата. Ах.
Дон Горитан, това ли е? Херцогинята, да, графе. Касио да настръна, 6 вълка той убил. Да се похвали, прав е. Скучае тя до смърт по своя царствен мъж. Желае го, а той, 6 вълка изведнъж. Херцогинята на кралицата, подавайки и писмото, желаете ли? Кралицата отблъсква ръката й, не. Касио да на херцогинята, това ли е? Херцогинята, то стига. Та кралят е на лов. Щом някъде пристига? Той пише за дъжда, той пише за лова. О, но не пише сам. Отново се вглежда в писмото. Диктувал е това. Кралицата дръпва писмото от ръцете и на свой ред се взира. От кралската ръка е подпис само сложен. Взира се още по-внимателно, поразена от изненада. Настрана. Възможно ли е? Ах, но почеркът е, Боже, на онова писмо. Посочва с ръка писмото, което току-що е прибрала до сърцето си. Що значи той, не знам. Към херцогинята. С писмото кой дойде? Херцогинята посочва Руиблас, ей онзи момък там. Кралицата полуобърната към Руиблас, как? Този млад човек? Херцогинята, той лично го донесе. Придружник тук при вас на служба той отнесе. От краля Санта Крус изпросил оня ден, на тази длъжност тук да бъде назначен. Кралицата, и кой е? Херцогинята, Диобасан, Дон Цезар. Този момък е граф Гарофасин. Назнатен народ потомък. По кръв аристократ най-съвършен. Кралицата, добре. Към Руиблас. Да чуем този граф. Руиблас, на мене взор да спре. Трепера, боже мой. Херцогинята на Руиблас, елате по-наблизо. Дон Горитан гледа на криво Руиблас, настрана. При нея млад човек. Той в сметките не влиза. Руиблас, бледен и развълнуван, се приближава. Кралицата на Руиблас, вие бяхте в Аранхуес? Руиблас покланя се. Да, бях. Кралицата, и кралят там, набързото и писмо е издиктовал сам. Руиблас, диктуваше го той, от коня без да слиза, на свой придворен. Кралицата настрана, той с поглед ме прониза. Да питам ли, кому? Високо. Свободен сте. Ах, не. Руиблас, който е направил няколко крачки, за да излезе, се връща при кралицата. Кои присъствуваха, пеша и на коне. Руиблас се покланя. Настрана. Защо треперата и оттръпка непозната? Високо. Кои? Руиблас, не бих могъл да кажа имената. Отскоро моят крал ме с милост осени. Напуснал съм Мадрид преди 3 дни. Кралицата настрана. 3 дни? Спира върху Руиблас поглед, пълен със смущение. Руиблас настрана. О, ревност ме мори. Тя други му жена е. И на кого? Ах, злост сърцето ми дълбае. Дон Горитан приближава се до Руиблас. Придружник в своя двор ви кралят назначи. Каква е службата, не знаете, личи. С кралицата съсед сте. Там, и щом на прага, се кралят появи, отваряте веднага. Руиблас трепва, настрана, да му отварям. Аз. Високо. Той не е тук. Дон Горитан, все пак. Внезапно може той да се завърне. Руиблас настрана, как? Дон Горитан настрана, наблюдавайки Руиблас, какво му е? Кралицата, която всичко чува и чието поглед остава прикован върху Руиблас. О, как е бледен! Руиблас се олюлява и се обляга на едно кресло. Касио да на кралицата. Прилуша му. Руиблас, който едва се държи на нозете си. Не, нищо. Мина ми. Преуморен съм само. От дългата езда. От слънцето. Цял ден. Настрана. Да му отварям? Аз. Пада изтощен в едно кресло. Наметката му се отваря и открива лявата му ръка, превързана с кървава кърпа. Касиуда, в ръката е ранен. Кралицата, о, господи! Касиуда, почти е в безсъзнание. Да го свестим. Кралицата бърка в пазвата си, вземи това благоухание. Да, малко силен спирт. Как блед, е на лице. В този миг погледът ти пада върху маншета, който Руиблас носи на дясната си ръка. Настрана. Ах, същият маншет. В същото време тя изважда шишенцето от пазвата си и в смущението си заедно с него измъква и парчето дантела, скрито там. Руиблас, който не снема очи от нея, вижда дантелата да се появява от деколтето на кралицата. Руиблас потресен, до нейното сърце. Кралицата, да, той е. Руиблас настрана, да умра сега, е тъй приятно. В суматохата, докато всички жени се суетят около Руиблас, онова, което става между него и кралицата, остава незабелязано от никого.
ръка Силда поднася шишенцето под носа на Блас. Кога сте се ранил? Отдавна вероятно. По пътя ви призля. Та нямаше ли друг с кралското писмо да се изпрати тук? Кралицата на Касилда. Свърши с въпросите, по-зле му става, драга. Херцогинята на Касилда. Кралицата това съвсем не я засяга. Кралицата, но щом е писал той писмото, значи той и ще го донесе. Касилда, но той не каза кой писмото писал е. Кралицата на Касилда, мълчи. Касилда, а вашата рана, боли ли ви? Руиблас, о, не. Кралицата, госпожи, късно стана. До вкъщи болният да бъде придружен. Към пажовете в дъното. Че кралят тази нощ да се вести при мен? Да прекрати лова? О, не, това не може. Прибира се заедно с свитата в покоите си. Касилда гледа след нея. Кралицата е тъй смутена. Излиза през същата врата, като взема с себе си ковчежето с реликвите. Руиблас сам. Той сякаш още известно време се вслушва с дълбока наслада в последните думи на кралицата. Изглежда запленен от някаква мечта. Късчето дентела, което кралицата в своето вълнение е изпуснала, лежи върху килима. Той го вдига, гледа го с любов и го покрива с целувки. След това вдига очи към небето. Милост, Боже! Гледа дентелата. От нейното сърце. Парфюм и топлина. Скрива дентелата в пазвата си. Влиза Дон Горитан. Той се връща през вратата на спалнята, където е последвал кралицата. Пристъпва с бавни крачки към Руиблас. Като стига до него, без да каже нищо, изважда наполовина сабята от ножницата си и с поглед я премерва с сабята на Руиблас. Двете саби не са еднакви. Той слага обратно своята в ножницата. Руиблас го гледа в недоумение. Сцена четвърта. Руиблас, Дон Горитан. Дон Горитан като връща сабята си в ножницата. Не, две ще донеса с еднаква дължина. Руиблас, що значи той, сеньор? Дон Горитан важно, в 650 се влюбих души. Обаче в предмета, на моята любов, на моя чист купнеш, се влюби Дон Васкес, нахален лут младеж. И моята мама започна да задира. Ни в черква, ни дома не даваше и мира. Сеньор, но, казват, бил незаконороден. Убих го. Руиблас иска да го прекъсне, но до Игоритан смахване на ръка го спира и продължава. След това един прекрасен ден, Хилда Искола решил нахално да повика, насреща моята метреса Анхелика, с любовно писъмце, изпратено по роб. Веднага този роб намери своя гроб, а малко след това убих и господаря. Руиблас, но моля ви. Горитан продължава, момент, случи се да заваря, след четвърт век една любима в Ескориал. С един красавец млад, на име Гамонел. Прекрасен мъж, висок, с лице като зората. Последна мода шик, и в плаща, и в перата. Ковеше коня си с подкови от злато. Убих и Гамонел. Руиблас, кажете ми, защо разправяте това? Дон Горитан, защо ли? Да напомня, че пие се вода, но не от чужда стомна. Че утре изгревате в 4 часа. Че има хубав кът на 2-3 левги път. Удобен за дуел, зад черквицата вляво. Че вас ви казват. Да. Дон Цезар бяхте, право. Аз, Дон Гаспартас из Гевара Горитан, играв да онят. Руиблас студено, добре. Ще бъда утре там. От няколко мига Касилда тихо е влязла през малката врата в дъното и чува последните реплики между двамата мъже, без те да я виждат. Касилда настрана. Дуел? Да предупредя кралицата? Изчезва през малката вратичка. Дон Горитан, тук всички. Познават моя нрав и моите привички. А колкото за вас, ще кажа, от сърце, презирам аз мъже с женствено лице. Контета глупави, засукали мустачки. Красиви франтове, що дебнат с тихи крачки, наивните жени, в тях доблест не личи. В салоните и тъй примигват с очи. Изтягат се в кресла или под балдахина, а губят дъх и свяст при първа дръскотина. Руиблас, не ви разбирам, аз. Дон Горитан, почакайте, поред. Увлечени сме с вас в един и същ предмет. Ала един от нас е в повече и пречи. Аз майор Дом съм тук, вие, галено човече. С еднакви сме права. Но аз съм ощетен. Подялба има уж, но в ущърб за мен. Аз толкова стар не съм, но много млад сте вие. Зато и изпитвам страх от вас, защо да крия. Там, дето три миря, вие сядате честит, с светнали очи и страшен апетит. Това вбесяваме, да се преборим двама, и любовния терен, за мен е смисъл няма. В тази област аз посредствен съм и вял. Дотолкова не съм обаче изкофял, че да се меря с вас пред тази Пенелопа.
където хубавец така нахално тропа. Затой, макар че ви и за мен сте момък жив, с изящна грация и нежен, и красив, ще ви убия. Руиблас, да, да почваме веднага. Дон Горитан, не. Утре аз и ви, фрицески жал и шпага, в посочения кът да бъдем призори, там, без свидетели и без слуги дори, да се сразим с вас, тъй както подобава, на благородници в испанската държава. Протяга ръка на Руиблас, който я поема. Руиблас, той само между нас. До утре. И така. Графът кима с глава в знак на съгласие. Руиблас излиза. Дон Горитан сам, без трепет и без страх подаде ми ръка. Да те очаква смърт и да си тъй спокоен, то значи да си мъж. Шум от завъртване на ключ в ключалката на малката врата, която води в спалнята на кралицата. Дон Горитан се извръща. А, интересно, кой е? Кралицата се показва и бързо тръгва към Дон Горитан, който е изненадан и очарован, че я вижда. Кралицата държи в ръце малкото ковчеже. Сцена 5. Дон Горитан, кралицата. Кралицата усмихната. Ах, търся вас навред. Дон Горитан очарован. О, щастие! Мене? Да. Кралицата слага съндъчето на масата. За дребна работа, не струва си труда. Смее се. Касио Дай сега препираше се с мене. Не е с ума си тя, но той е без значение. Тя каза, че сте ви готов за мен тозчас, на всичко. Дон Горитан. Боже мой, разбира се. Кралицата. Аз пък казвах, че не сте. Дон Горитан. Госпожо, вие грешите. Кралицата. Тя каза, че на смърт готов сте да вървите. Кръвта си. Дон Горитан. Тъй е, да. Кълна се в своята чест. Кралицата. Но аз не вярвам пак. Дон Горитан. Напразно. Още днес, на всичко съм готов за вас, кралице драга. Кралицата. На всичко? Дон Горитан. Да. Кралицата. Добре. Кажете, че веднага, вие всичко заради мен ще сторите без страх. Дон Горитан. В светия цар Гаспар звезда и в неговия прах, кълна се. С кого ще трябва да се бия? Звезда. Светия цар Гаспар. Единият от тримата влъхви, които според светото писание идват, напътствани от ярка звезда, да се поклонят пред новородения Христос в Витлеем. Кралицата. Тогава слушайте, стас мъничка котия, напускате Мадрид веднага през нощта и в Нойбург стигате при моя скъп баща. Дон Горитан настрана, загазих. Високо. В Нойбург. Кралицата, да. Дон Горитан, до там, 600 мили. Кралицата, 550. Показвам окоприненият кълъв, който обвива ковчежето. Обаче, граф Емили. Пазете тоя дар. Дон Горитан, вие казвате, но щес. Кралицата, веднага. Дон Горитан, утре, да. Кралицата, не може. Още днес. Дон Горитан настрана, пропаднах. Високо. Но. Кралицата, какво? Но вие ми обещахте. Дон Горитан, не мога. Кралицата, заради мен. Дон Горитан, най-лош момент избрахте. Кралицата, побързайте. Дон Горитан настрана, но аз не ще се уловя. Високо. Не, моля ви се. Кралицата, как? Не стига ли това? Хвърля се на шията му и го целува. Дон Горитан е досан и същевременно очарован. С това спечелихте. Напускам аз страната. Настрана. Направи Бог мъжа, а дяволът – жената. Кралицата поглежда през прозореца. Очаква ви кола за моя роден край. Дон Горитан. Приготвила кола. Написва набързо върху лист, че хартия няколко думи и звъни с едно звънче. Влиза паш. На пажа. Това писмо предай на Цезар Дюбасан. Да, да, преди да легне. Кажи, че съм на път. Настрана. Да, той не ще обегне, да срещне моя меч. Високо. От вас ущастливен, аз тръгвам. Кралицата, добър път. Дон Горитан взема ковчежето, целува почтително ръка на кралицата, покланя и се дълбоко излиза. Няколко мига след това се чува тропот на кола, която се отдалечава. Кралицата пада в едно кресло, Дон Цезар е спасен. Трето действие, Руиблас, в правителствената зала на кралския дворец в Мадрид. В дъното голяма врата, до която се стига по няколко стъпала. В левия ъгъл, ниша, закрита с гоблен. В насрещния ъгъл, прозорец. В дясно, четвъртата маса, покрита с плюшена покривка. Около масата са наредени 8 или 10 табуретки за 8 или 10 души и още толкова пюпитри върху масата.
Онази страна на масата, която е срещу зрителя, е заета от голямо кресло, покрито с златна драперия, а над креслото – балдахин от златна дамаска с герба на Испания, всичко изпъстрено с кралски корони. До това кресло – друго, по-малко. Когато завесата се вдига, кралският таен съвет започва заседанието си. Сцена първа. Дон Мануел Ариас, управител на Кастилия. Дон Педро Велес де Гевара, граф де Кампо Реал, съветник на плаща и шпагата в сметната палата. Дон Фернандо де Кордова и Алигар, маркиз де Прието, същата длъжност. Антонио Убиля, главен счетоводител на приходите. Монтазго, съдебен съветник в палатата по работите на двете Индии Звезда. Коваденга, върховен секретар на островите Звезда Звезда. Много други съветници. Съдебните съветници са облечени в черни дрехи, другите – в дворцова униформа. Кампореал носи ордена Калатрава звезда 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 върху наметката си, а Прието – златното руно на шията. Звезда. Двете Индии. Юго има предвид източна днешна Индия и западна Индия, общо название на испанските владения в Южна Америка. Звезда звезда. Секретар на островите. Става дума за Балеарските и Канарските острови. Звезда звезда звезда. Ордена Калатрава. Религиозен и военен рицарски орден, основан през 1158 година. От кастилския крал Санчо III Римско за борба с маврите. Дон Мануел Ариас, управител на Кастилия, и граф де Кампо Реал разговарят тихо, на преден план. Другите съветници са образували групи тук-там из залата. Дон Мануел Ариас, в напредъка му бърз се крие тъмна тайна. Граф де Кампо Реал, и орден най-висок. В ръцете, власт безкрайна, и секретар всеобщ, а после, и херцог. Дон Мануел Ариас, в 6 месеца това. Граф де Кампо Реал, крепи го сякаш бог. Дон Мануел Ариас, кралицата. Граф де Кампо Реал, о, да. Покойната съпруга, не е забравил Карл, макар че има друга. Зарязал власт и трон, седи в Ескориал. Кралицата е крал. Дон Мануел Ариас, така е, Кампо Реал. Над нас царува тя, Дон Цезар пък, над нея. Граф де Кампо Реал, по странен начин той и властва, и живее. С кралицата не е във връзка, той го знам. Избягва я дори. И всичко върши сам. 6 месеца следя и дебна най-грижливо. По някаква не знам каква прищявка дива. Живее не иде към двореца на Тормес. В къща, жилище по-скоро за мъртвец. С штори спуснати дори и лятно време. И му прислужват там лакей, негри неми. Дон Мануел Ариас, как? Негри? Неми? Граф де Кампо Реал, да. Но има други, знам. Обаче те са тук, те не живеят там. Дон Мануел Ариас, мистерия. Дон Антонио Убиля, който се е приближил от известно време до тях, все пак от рот е той известен. Граф де Кампо Реал, и странното е там, че ми изглежда честен. На Дон Мануел Ариас. Роднина на Салуст, вие помните, нали? Щола ни от една жена се провали? Дон Цезар само бе, а днес е власт голяма. Бе ветрогон голям, какъвто втори няма. Направо бе чудак, познат на шири длъж. Огромен капитал прахоса изведнъж. По пиршества, жени, деми и каляски. С огромен апетит, та, казано без краски. Безброй богатства той погълнал би с уста. И неочаквано, изчезна от света. Дон Мануел Ариас, на младини лудя, щом възмъжа, се стресна. Граф де Кампо Реал, да, леката жена на старини е честна. Дон Антонио Убиля, аз смятам го почтен. Граф де Кампо Реал смее се, наивник Убиля. Харесват му, личи, подобни светила. С многозначителен тон. Кралицата сега с цивилната си листа, ни струва 1 300 066 дуката. Тъй, нали? Ако желаеш лов, там мрежата хвърли. В мътната вода. Маркиз де Приего приближава се. Това е некрасиво. Говорите така съвсем непредпазливо. Баща ми казваше, когато да умре. Любимеца ласкай, изкраля си добре. Да почнем, проче, с държавните въпроси. Всички сядат около масата, едни вземат в ръка перо, други прелистват книжа. И въпреки това чувства се безделието. Няколко мига мълчание. Монтазго тихо на Убиля. От кралската хазна подкрепа брат ми проси, да купи длъжността Алкат за своя внук. Дон Антонио Убиля тихо, за моя братовчед ви обещахте тук, да бъде Фебро кмет повикан преди всички. Монтазго високо, на вашата дъщеря отпуснахме парички, за сватбата. И пак настъпвате напред. Дон Антонио Убиля тихо, ще стане той Алкат. Монтазго тихо, а внук ви, Фебро кмет. Стискат си ръцете.
Ковадена изправя се. Аз мисля, господа, че в тази днешна криза, от своя кръг човек не трябва да излиза. Зато и да уредим въпроса между нас. Да има всеки му припадаща се част. Да, не е правилно, не е угодно Богу. Един да е бедняк, а друг да има много. Тютюна обиля в ръцете си държи. Индигото на вас, маркиз, принадлежи. Кампореал пък той използва монопола, на черния пипер, солта и алкохола, от златото процент, от черен кехлибар. На Монтазго. Не гледайте така тревожно, дявол стар. Вие имате това, що имат днес малцина. Арсеникът е ваш и ваша кокаина. Десятъкът от цинк, оловото, мета. И глобите в пари, и разните мита. Той вече приходи несметни са, признайте. Аз нямам нищичко. На мене нещо дайте. Граф де Кампореал избухва в силен смях. Я виж го ти, хитрец. Оплаква се и той. Събира данъци от острови безброй. Майорка той държи под острия си нокът. А и на Тенерив звезда изсмуква жадно сокът. Звезда. Майорка той държи под острия си нокът, а и на Тенерив. Майорка, най-големият от Балеарските острови. Тенерив, най-обширният и богат от Канарските острови. Ковадена разпалено, аз нищо не държа. Маркиз де Приего с смях, а черни? Монтазго, без пари, до тук ми е дошло. А трябват ми гори. Ковадена на Маркиз де Приего, арсеника ми дай, отстъпвам всички черни. От няколко минути Руиблас е влязъл през вратата в дъното и присъства на тази сцена, без да го видят говорещите. Той е облечен в костюм от черно кадифе, с ярко-червена кадифена наметка. На шапката му – бяло перо, а на шията – орденът на златното руно. Отначало той ги слуша мълчаливо, след това изведнъж тръгва с бавни крачки и се изправя между благородниците в най-големия разгар на караницата. Сцена втора. Същите – Руиблас. Руиблас неочаквано. Приятен апетит. Всички се обръщат. Мълчат от изненада и тревога. Руиблас си слага шапката и продължава, като ги гледа в лицето. Министри честни, верни. Съветници добри и предани до смърт. Безсъвестни слуги, що къщата крадат. О, как не ви е срам. В този час тъй мрачен, Испания край вас агонизира, плаче. А вие не виждате друг светъл интерес, освен препълнен джоб и поругана чест. О, мародери зли, родината умира, а вашият грабеж пред гроба и не спира. О, засрамете се и вижте я добре. Велика беше тя, но днес душа бере. И всичко се руши. След Филипа IV, Бразилия от нас без битка се откърти звезда едно. Елзас ни бе отнет, а пропастта расте. Штайнфорд в Люксембург и после, Франш Конте, Ормус и Русион, и Гоа в океана. От Фернанбуко пък и помен не остана. Звезда 2, Европа мрази ви от изток и от юг. Изпри смех отдалеч посочва ви юмрук. А кралят гледа как Британия продължава, с Холандия да краде от нашата държава. А за това, че нас ни мами даже Рим, чак в Пиемонт войски испански ние държим, савойските земи с опасности са пълни, и Франция свой дял очаква да погълне. И Австрия слухти. Баварският дофен, умира звезда 3. Другите, кратци посред бял ден. Медина в разврат Неапол цяло давя звезда 4. Безочлив водемон Милано разпродава. Звезда 5. Къде е тук царът? Испания гори. А липсват и добри войници и пари. В морските вълни потъна нашата флота. От 300 кораба и 1000 живота. И вие дръзвате? Народът ни, за срам, грижливо проверил съм всички цифри сам. За четвърт век за вас, за вашите метреси, за вашите пиршества, за вашите интереси, изстисквал е за вас злочестият народ. Почти за 500 милиона своя пот. Но малко ви е той. И още ви се иска. Аз вече се гнуся от вашата алчност ниска. Различни скитници на път и кръстопът, реколтата горят, убиват и крадат. Не стигат ли войни? Война между князете, между монасите, метежи в градовете. Зад всеки храст злодей, приготвил остър меч, заплашва своя брат с поголовна сеч. И черквата дори е пълна с пепелянки, а бурени растат над нейните останки. Интригите цъфтят, загива честността. Испания е трап, там хвърля се сметта, но не един народ. Дори сеньори стари, държат със тъмна цел на шайка главатари. Различни чужденци. Мадрите Вавилон. Бедняка срещат с бой, богатия, с поклон. Убийства всяка нощ. И всеки мълком гледа. Ограбиха и мен оная нощ в Толедо. Плячкосва се Мадрид, и то посред бял ден. Подкупен е съда, войникът, зле платен. Владеехме света до вчера с мощ велика.
А днес едва броим 6000 войника. Гултаци, просяци, планинци само с нож. Това е нашата мощ, военната ни мощ. Един пехотен полк днес банда образува, и падне ли нощта, започва да тършува. Войникът тъпче с крак и вяра, и закон. Матала босе вожд, по-важен от барон. Крадецът спорове дори с краля води. А нашият селяк, що в кални ниви броди, изпраща с хулна речи кралската кула. А той, самият крал, тързан от мъка зла, седи в ескориал с мъртвите в беседа, и общия разгром най-безучастно гледа. Европа с нозе потъпква ни без жал. Порфира бяхме ние, а днес, уви. Парцал. Страната се руши, а в той ужасно време, вие карате се, кой останките да вземе. Испанският народ, на чието мършав гръб, живеехте до днес, издъхва в мрак и скръб. Издъхва като лъв, от кърлежи изяден. В бърлогата си, сам, осъкатен и гладен. Карл Пети. Звезда 6, в тези дни на ужас и на смърт, на своя камен гроб вдигни гранита твърд. Стани, елай виж, тук само зло владее. Империята, що създаде ти, къде е? Ръка ни протегни, ела ни помогни. Испания живее последните си дни. Ти глобо съдържа в ръката си корава. Бе като слънце той и беше наша слава. Да, слънцето тогас изгряваше в Мадрид. Но днес Мадрид е в мрак и е в мъгла обвид. Тъй както в късна нощ, проядена, над бездни, луната изведнъж зад облаци изчезне. Империята ти продажници мърсят. От твоите лъчи монети те секат. Как, великане, спиш? Те скиптерът и златен, продават на тегло. Джуджета, рой развратен. От твоя кралски плащ елечета кроят. А кралският орел, що не единствен път, с пламъци и гръм изпълвал е простора. Сега оскубан врив котела на позора. Звезда 1. Бразилия от нас без битка се откърти. Бразилия се възползва от бунта на херцог де Браган Савиш Бел. 7. Отделя се от Испания и става португалска колония 1640. Звезда 2 Елзас ни бе отнет. Штайнфорд в Люксембург и после Франш Конте, Ормус и Русион и Гоа в океана. От Фернан Букопък и помен не остана. Елзас е присъединен към Франция по силата на Вестфалския мирен договор 1648. По времето на Карлос II Римско 1665-1700 Испания, която до този момент владела Южна Нидерландия част от днешна Белгия, загубва Штайнфорд 1681, след това графство Франш-Конте 1678. Провинция Русион е отстъпена на Франция през 1659 година. По силата на Пиренейския мирен договор. Остров Ормус в Индийския океан е отнет от Испания през 1623 година. От 1640 година. Индийският град Гоа е португалска провинция, Фернанбуко, пристанищен град в Бразилия. Звезда 3 Баварският дофен умира. Синът на Максимилиан II Римско, Емануил, умира на 8 февруари 1699 година. На 8 годишна възраст. Звезда 4 Медина в разврат Неапол цяло давя. Херцог Медина Чели, едновременно вице-крал на Неапол и главнокомандващ войските, известен прахосник и развратник, той размирявал двора с прищевките си. Звезда 5. Безочлив Водемон Милано разпродава. Шарла Наридио Водемон, владетелят на Милано, бил испански грант, но водил политика в полза на френския крал Луи 14 Римско. В случая се намеква за опитите му да върне областта Лорен на Франция, като я замени срещу Милано. Звезда 6, Карл Пети, виж, Бел. 7 към Ернани. Съветниците мълчат като зашеметени. Само маркиз де Прието и граф де Кампореал вдигат глави и гледат Руиблас с злоба. После Кампореал, след като казва нещо на Приего, отива при масата, написва няколко думи върху лист, хартия, подписва се и дава листа на маркиза, който също се подписва. Граф де Кампореал посочва маркиз де Приего и подава листа на Руиблас. Ние, господин Херцог, в оставка сме от днес. Ние двама, аз и той. Руиблас взема листа, студено, това ви прави чест. Изпращам ви от днес с вашата фамилия. На Приего. Вас, в Андалусия. На Кампореал. Вас, графе, в Кастилия. Породните места. И тъй, на добър час. Двамата благородници се покланят и излизат гордо, с шапки на главата. Руиблас се обръща към останалите. И който не върви там, гдето искам аз, да тръгва подир тях. Мълчание сред присъстващите. Руиблас сяда до масата в креслото с високото облегало и почва да разпечатва кореспонденцията.
Докато чете писмата едно след друго, Ковадена, Ариас и Убиля разговарят тихо. Дон Антонио Убиля на Ковадена, посочва Руиблас. Да, този мъж не дреме. Велик ще стане той. Дон Мануел Ариас, дали ще има време? Ковадена, ако не е дребнав, какъвто беше днес? Дон Антонио Убиля, ще стане Ришельо? Дон Мануел Ариас, или Оливарес? Руиблас, след като е прочел с интерес писмото, което току-що е отворил. Комплот. Предсказах ви. Това ни е награда. Чете. Внимавай, де Олмедо. Подготвя се засада, за да се отвлече правителствен човек. Разглежда писмото. Ала не казва кой. Добре, ще съм на штрек. Без подписе. Влиза един чиновник и с дълбоки поклони се приближава. Руиблас, какво? Чиновникът, французският посланик, за среща е дошел, за статистични данни. Руиблас, аха. Де Аркур? Звезда оне, не мога. Звезда де Аркур, херцог де Аркур 1654-1718, назначен от Луи 14 римско за посланик на Франция в Мадрид през 1697 година. Правил опити да възстанови на испанския престол френската кралска династия в лицето на анжуйския херцог. Чиновникът, чака ви, посланикът на Рим. Руиблас, и той да си върви. Да го приема днес, съвсем е невъзможно. Чиновникът се покланя и излиза. Малко преди това е влязъл един паш, облечен в ливрея огнен цвят, с сребърни галони. Той се приближава до Руиблас. Руиблас забелязва го, и моят паш бил тук. Пак нещо неотложно. Пажът тихо, от Нойбург е дошел граф Горитан. Руиблас изненаден, ах, да. Да дойде утре там, на края на града, при мен е в моя дом. Къде е, обясни му. Пажът излиза. Към съветниците. След малко, господа, ще е необходимо да поговорим пак. Всички излизат, като се покланят дълбоко на Руиблас. Руиблас остава сам и почва да се разхожда, потънал в дълбок размисъл. Изведнъж в ъгъла на салона гобленът се открехва и се показва кралицата. Тя е облечена в бяло и носи корона на главата си. Сияе от радост, като гледа Руиблас, и погледът ѝ изразява и възхищение, и уважение. Тя държи с едната си ръка гоблена, зад който се провижда тъмна стаичка с малка врата. Като се обръща, Руиблас забелязва кралицата и остава като вкаменен пред нея. Сцена трета. Руиблас, кралицата. Кралицата, сеньор, благодаря. За тези слова към тях съвсем не викоря. Желая от сърце да стисна вашата честна и доблестна ръка, на всичките известна. Тя тръгва живо към него и грабва ръката му, стиска я с две ръце, преди той да може да й попречи да стори това. Руиблас настрана. 6 месеца аз бях към нея сляп и глух. Високо. Вие бяхте значи там? Кралицата. Да, бях и ясно чух, какво им казахте. И всичко вече зная. Руиблас посочва скривалището. Съвсем не вярвах там да има друга стая. Кралицата. Това е тъмен кът, в стената е издълбан. От Филип III звезда. Там, отчаян, изтерзан, съпругът ми, прикрива в зидовете влажни, подслушва своите управници продажни, събрани на съвет, плячкосващи без срам, държавата. Звезда. В стената е издълбан от Филип III. Филипе III Римско, крал на Испания 1598-1621, с неразумната си политика предизвиква стопанска разруха в страната. Руиблас, какво им казваше? Кралицата, не знам. Руиблас, и как постъпваше? Кралицата, излизаше оттам и тръгваше на лов за цели дни и нощи. Но вие сте друг. Аз сякаш чувам още, как ги ругаете в своя страшен гняв. Ала макар и строг, напълно бяхте прав. На тежкия гоблен повдигах леко края. Той, що видях и чух, наистина ме смая. Сразявахте ги в миг един след друг така, че само вие един стоехте на крака. И кой ви каза тез неща, числа и данни? Така убийствени, така добре подбрани? Вие всички знаете. А смелият ви глас, гърмеше, сякаш бе гласът на кралска власт. Защо величествен, на божество приличен? Пред тях стоехте ви? Руиблас, защото ви обичам. А те ме мразят, знам, с нечовешка страст. Но той, що те рушат, ще падне върху вас. Съвсем не ме е страх, аз смело заявявам, че вас за да спася, света от зло спасявам. Аз любя ви, уви, и тук, на тази земя, към вас, като слепец към слънце, се стремя. Госпожо, чуйте ме, обичам ви безкрайно.
Несмело, отдалеч, в мрака сгушен тайно. В моите очи сте ангел чист и бял. Да ви докосна с пръст, дори не бих посмял. Аз страдах толкова дни, не знам с какво изкуство. 6 месеца от вас прикривах своето чувство. Избягвах ви до днес, но страдах от това. Не ме безпокоят тези дребни същества. Обичам ви. Ах, как, о, Боже, с вас говоря. С вас, кралицата. Кажете, що да сторя. С радост ще умра, щом кажете, умри. Страхувам се за вас. Простете. Кралицата, говори. За първи път пред мен това се казва гласно. Ти моя дух смути и развълнува страстно. Нуждая се от теб, от теб, от твоя глас. Ти казваш, страдал си. Но колко страдах аз? 6 месеца ме ти избягваш упорито, но не, не биваше да казвам туй открито. Нещастна съм. Мълча. И толкова сме е страх. Руи блас, който я слуша очарован. Не спирайте, мадам. Едва сега разбрах. Кралицата вдига очи към небето. Добре, тогава чуй. Настрана. Да, всичко ще му кажа. Нима това е грях. Аз трябва да покажа. На моето сърце купнежа съкровен. Към Руи блас. Аз търсех те, а ти се криеше от мен. И често идвах тук, в тази тайна стая. Да чуя твоя глас, да видя, да узная. Какво се върши в теб, в душата ти, в ума. Гласът ти ме плени и чезнех аз сама. За мене ти си крал и господар на трона. Издигнах те и днес ти крал си без корона. Да, аз направих те пръв в цялата страна. Той, що не стори Бог, извърши го жена. От теб получих дар и от възторг трепера. Преди, букет цветя, сега, една империя. Преди бе тъй добър, сега си тъй велик. Това една жена го вижда всеки миг. Ако греша, защо седя в таз тъмница? Затворена като в клетка гълъбица. Без ласка, без любов, сред безнадежден мрак. Наскоро някой ден ще ти разкажа как съм страдала с дни, забравена, сломена. В двореца всеки миг до болка унизена. На, вчера спалнята поисках да сменя. Не ми харесва тя, тъй мрачна през деня. Ти знаеш сигурно, умът ти всичко знае, че има някога такива тъжни стаи. Не ме послушаха. Рубиня ли съм тук? Но теб те праща Бог. И твоят дълг е, дук. Испания да спасиш от вълци и хиени. Тъсклетия народ да възкресиш и мене. Говоря ти без ред, с объркани слова. Но ще намериш, знам, здрав смисъл и в това. Руи блас пада на колене, госпожо. Кралицата тържествено, те под днес душата си поднасям. Кралица съм, уви, ала за теб жена съм. С душа и с сърце съм твой аз от днес. И вярвам сляпо в теб, че браниш моята чест. И щом ме позовеш, ще дойда незабавно. О, Цезар, горд бъди, сърце велико, славно. Над теб короната на твоя дух блести. Целува го по челото. Прощавай. Повдига гоблена и изчезва зад него. Сцена четвърта. Руи блас сам. Сякаш е потънал в съзерцание на някакво небесно видение. О, небе, над мен изгряващи. За първи път блестиш така, откак те помня. Светът сега пламти в светлина огромна. Като в сън блажен, като в Божи рай. Всред хиляди лъчи пленително сияй. В мен и вън от мен, навред екстаз и тайна. Аз радостен съм, горд с гордостта безкрайна, че вече ме дари с божественост света, с своята благодат и сила, любовта. Тя люби ме, и аз щастлив съм без стеснение, от краля по-щастлив, че тя обича мене. О, аз съм като луд, честит, богат, любим, херцог, министър, пост, така непостижим. До вчера шепнех в страх прекрасното име, а тя ме прероди, да, тя преобрази ме. Вървя като в сън, осеян от звезди. Ала не беше сън, тя днес ме убеди. О, да, това бе тя. В косите с диадема. Дентела от сребро. Не приказка, поема. А тя, от плът и кръв. И гледах, поглед свел. На златния браслет имперския орел. Тя има вяра в мен и ме обича лудо. И ако е така, че Бог, по странно чудо, ни е дарил с любов, решил да смеси в нас, в нашите сърца величие и страст, аз, гордият човек, що смут и страх не знае. Аз, който съм любим и смел чрез любовта й, пред Бога всемогъщ, и влюбен, и злочест. Кълна се в своята неопетнена чест. И казвам, вярвай в мен била като кралица, била като жена, затворена в тъмница. Най-предана любов ти разгоря у мен. И вяра, и купнеш. Не бой се. От няколко минути през вратата в дъното е влязъл един мъж, загърнат в широка мантия, на главата му шапка с сребърен ширит.
Той тръгва бавно към Руиблас, без той да го вижда, и в момента, когато Руиблас, пиян от щастие и екстаз, вдига очи към небето, мъжът грубо слага ръка върху рамото му. Руиблас се сепва и се обръща като човек, събуден внезапно от сън. Мъжът сваля наметката си и Руиблас познава в неговото лице Дон Салуст. Дон Салуст е облечен в ливрея с огнено-червен цвят и с сребърни шерити като ливреята, която носи пажът на Руиблас. Сцена 5. Руиблас, Дон Салуст. Дон Салуст с ръка върху рамото на Руиблас. Добър ден. Руиблас изплашен, настрана. Загубен съм. Салуст. Дон Салуст усмихнат. Жълтици 300 давам, че в този миг за мен не мислехте. Руиблас, признавам, не ви очаквах днес. Настрана. Кога ли е дошъл? Очаквам ангел бял, а иде демон зъл. Затичва се към гоблена, който скрива малката врата на тайната стайчка и заключва вратата. След това, треперейки, се обръща към Дон Салуст. Дон Салуст, е, драги, как върви? Руиблас, защо сте в ливрея? Дон Салуст, за да се вмъкна тук, облякох се в нея. Не предизвиква страх, ни смут, ни крамоли. Това е вашата. Познахте я, нали? Слага шапката на главата си. Руиблас остава гологлав. Руиблас, страхувам се за вас. Дон Салуст, защо така тревожно? Руиблас, изгонен сте, нали? Дон Салуст, да, много е възможно. Руиблас, ще ви позная тук. Така, посред бял ден. Дон Салуст, но кой щастлив човек ще се загледа в мен? Кой в този бърз летеш и в това гъмжило, ще търси Дон Салуст, изпаднал в немилост? Кой всъщност взира се в лицето на слуга? Сяда в креслото. Руиблас остава прав. Що става в Мадрид? Що ново там сега? Да, вярно ли е, че от ревност всепризната, за черните очи красиви на хазната, приегобил от теб изхвърлен като смет? Не биваше така. Той твой е братовчет. По майка Сандовал сте двамата с него. От Сандоваловци е гербът на Приего, а този същи герб, Дон Цезар, е и твой. Постъпва ли се тъй с роднини, драги мои? Че вълкът си е вълк, то истина е стара, но брат ви щом краде, не дайте му се кара. Така е. Руиблас по-успокоен, монсеньор, да ви предупредя. Приего трупаше беда подир беда, като преотекчи с голям разход бюджета. Войници трябват ни за бойните полета, а нямаме пари за истинска войска. Баварският инфант е болен все така, и вече, че ще мре, от всички се разбира. Наскоро граф Арахме точно информира. Звезда. Ерцхерцогът щом си много позволи. Ще имаме война звезда-звезда. Звезда. Граф Арахме точно информира. Граф Харах 1637-1706, дипломатически представител на германския император в испанския кралски двор, съперник на Д'Аркур за политическо влияние. Звезда, звезда. Ерцхерцогът щом си много позволи, ще имаме война. Германският император Леополд I Римско издигал като кандидат за испанския престол своя син ерцхерцог Карл. В това отношение срещал съпротивата на Луи 14 Римско, който се стремял да направи внука си испански крал. Последвалата след смъртта на Карл II Римско война за испанското наследство 1701-1713 завършила с възкачването на престола на френския принц. Дон Салуст, тук хладно е, нали? Я вижте, оня там прозорец затворете. Руиблас, побледнял от срам и мъка, се колебае един миг. След това, като прави усилие над себе си, отива бавно до прозореца, затваря го и се връща при Дон Салуст, който, седнал в креслото, следи Руиблас с поглед, в който се чете безразличие. Руиблас продължава, като се мъчи да убеди Дон Салуст. Войната, монсеньор, е страшна, разберете. И щом сме без пари, ни тласка в пропастта. Спасението ни е в спестовността. Но в Бавария поръчах да се каже, че ние и за война приготвени сме даже. Дон Салуст прекъсва Руиблас, като му посочва носната си кърпа, която е изпуснал на земята. Подайте кърпата ми, моля. Руиблас, сякаш подложен на мъчение, отново се колебае, но след това се навежда, вдига носната кърпа и я подава на Дон Салуст, който я слага в джоба си. Дон Салуст, е, добре. Руиблас с усилие, Испания да спасим. Тя в скръб зове ни днес, да пазим общия, не своя интерес. Пред интереса общ се личния забравя. За всяка добрина народът благославя. С смелост да спасим хазната от крадци, да смъкнем маската на всички подлеци.
Дон Салуст, нехайно. О, не, не бива тъй. Това е нетактично. Така да си дребнав дори е неприлично. Да вдигаш толкова шум с такъв ужасен тон, за някакъв си там похарчен милион. Не бива да крещим и да крещим до Бога. Ние с нашата горда кръв, с осанката си строга, живеем рицарски, не бием се в гърди. Не сме като онес, които уж беди, поправят всеки ден и чакат благодарност. Ти търсиш в Мадрид площадна популярност. На старите, любим, на младите, кумир. Това е глупаво и вредно най-подир. Държавен интерес? За вашия мислете. Испания да спасим? Безсмислие, което е казал тук и друг и не по-зле от вас. А популярността, той жажда е за власт. Да лаеш като пес, застанал край хазната, е също според мен да лаеш по луната. И доблестта е фалш. А честността, дори при Карла Пети тя не струваше пари. Знам, глупав ти не си. От патоса обаче, ще те лекуваме. Ти беше пеленаче. Когато весело балона твой в миг, с някаква игла или с един ритник, разкъсахме. И той се пръсна и отвори, и всички глупости изхвъркнаха нагоре. Руиблас, обаче, монсеньор. Дон Салуст, следена усмивка. Чудако, до кога? По-важни работи очакват ни сега. С рязък и повелителен тон. В моята къщица да бъдеш утрезарен. Когато дойда там, и тебе да заваря. Това, що готвя с теб, ще блесне изведнъж. Еднички немите лакей там задръж. В градината една каляска, в гъстелака, приготвена за път, запрегната да чака. За смяна на коне ще се погрижа сам, а нужните пари ще ти изпратя там. Руиблас, каквото, монсеньор, нареждате, ще сторя. Но закълнете се, че в цялата история, кралицата. Дон Салуст, който си играе с нощче от слонова кост, леко се извръща към Руиблас. Отчет не мисля да ти дам. Руиблас олюлява се и го гледа ужасен. О, страшен сте човек! С вашата злоба, знам. Метласкате сега към пропаст, по-дълбока. Аз гърча се без свяст, под вашата власт, жестока. Пак план изготвяте страхотен. Ужасен, очаквам нещо зло. Смилете се над мен. О, вие не знаете, пред вас не ще отричам. Кралицата, сеньор, аз пламенно обичам. Дон Салуст, хладно. О, да, аз знам това. Руиблас, как? Знаете? Дон Салуст, е, да. Аз, драги, всичко знам. Руиблас опира се в стената, за да не падне, и говори като на себе си, и цялата беда е там, че иска той да си послужи с мене. Ала това е срам, това е престъпление. Вдига очи към небето. О, Боже всемогъщ! О, Господи, защо са тези изпитни? Дон Салуст, сънуваш или що? Не бива те с неща да вземаш тъй трагично. Тъй смешно е това. Съвсем е нелогично. Ще ми благодариш за всичко някой ден. Аз все вървя напред. И ти върви с мен. Споменах ти веднъж и пак ще ти повторя. За твоето щастие аз чудеса ще сторя. Голяма работа, любовни изпитни. Такой ли ги не знай? Те траят 2-3 дни. Кове се на една империя съдбата, а и на твоята част от щастие, при делбата. Не си наивен ти, ни прост, нито глупак. И все такъв бъди. Аз кротък съм и благ. Но ти си мой лакей. Да, ваза, в която, на рой при умици поставям аз цветята. Такой говори тъй с лакей като вас. Аз твой съм господар и ти си в моята власт. Ще те издигна днес, а утре ще те срина. Направих те сеньор за половин година, но само временно, прищявка и шега. Ти май забравил си, че си лакей, слуга. В кралица влюбен си, обичан си от нея. Но не забравя и лакейската ливрея. Бъди разумен мъж. Руиблас слуша разсеяно, сякаш не вярва на ушите си. О, Боже милостив! Какъв ужасен грях изкупвам нечестив! Какво съм съгрешил? Ти, който наш баща си, не ми отказвай днес, о Боже, помощта си. Ужасно страдам, виж. Без никаква вина, захвърлен съм без жал в страшна мрачина. Един злочест човек в предсмъртна мъка стене. В пропаст, монсеньор, захвърляте ви и мене. Сърцето ми без жал разпъвате на кръст, насищайки така жестоката си мъст. Говори сякаш на себе си. О, да, това е мъст. Картината е ясна. Това е, знам, против кралицата нещастна. Ще кажа всичко аз. О, нека знае тя. Но, Боже мой, дали не ще я отвратя, като лъжлив слуга, комуто се полага, да бъде от дома изгонен със тояга? О, не, не, никога. Загубвам свяст и ум. Пауза. Сякаш сънува. А как постъпва той?
Без крясъци, без шум, машина в тъмнина изгражда той проклета. На нея, хиляди най-страшни колелета. И после в зъбците й хвърля на шега. Една нищожна вещ, един злочест слуга. Задвижва я и в миг от улея излиза. На части, къс по къс, окървавена риза. Премазана глава, едно сърце в кръв. Как да не тръпнеш цял пред тази страшна стръв? Когато разбереш, че някак по погрешка, слугата бил и той човек с душа човешка. Обръща се към Дон Салост. Но аз съм още жив. Но аз съм още цял. Машината не сте ви още завъртял. Хвърля се в нозете му. Смилете се над мен. Смилете се над нея. Ваш верен съм слуга, да бъда друг, не смея. На всичко съм готов, вие знаете добре. Дон Салост с досада. Не, този млад човек не ще ме разбере. Досадно. Руиблаз влачи се в нозете му. Милост. Дон Салост. Не. Да свършим, господарю. Извръща се към прозореца. Но този прозорец май самичък се отваря. През него лъха студ. Отива до прозореца и го затваря. Руиблаз изправя се. Но стига. Аз съм мъж. Херцог съм де Олмедо, министър всемогъщ. Не ще му позволи главата ми да смаже. Дон Салост. Как каза той това? Не се запъна даже. Руиблаз, херцог. Какво? Но ти си полудял. Мен титлата херцог сам кралят ми е дал. Руиблаз, ще викна стражата. Дон Салост, за да разкрия кой сте. Руиблаз силно раздразнен, но... Дон Салост, рискът ми е общ. И за това, спокойствие. Аз всички мерки взех. Неуязвим не сте. Руиблаз, ще се държа до край. Дон Салост, о, глупаво дете. Руиблаз, без доказателства. Дон Салост, на вас ви липсва памет. Предвиждам всичко аз, не давам да ме мамят. Ти ръкавица си, но пръстите съм аз. Тихо, приближава се до Руиблаз. И ако утре ти не си на пост у вас, за да завърша той, което е готово, ако с жест, с очи, с едно едничко слово, ме някак издадеш, разкриеш моя план. Жената, що скъпиш, на любовта ти блян. Чрез хорската мълва, от мен разпространена, ще бъде публично наврето скандалена. След той ще прочете с угаснало сърце, написано за мен нарочно писъмце. С почерка красив, щото и добре познава, не са се минали години от тогава. Това писмо гласи така, аз, Руиблаз, лакей на Дон Салост, маркиза от Финлас, се задължавам вред, и публично, и тайно. Да съм слуга добър, да служа всеотдайно. Руиблаз сломен с угаснал глас, каквото кажете ще върша от сега. Вратата в дъното се отваря. Влизат съветниците, членове на частния кралски съвет. Дон Салост бързо се загръща в наметката си. Дон Салост на Руиблаз, с дълбок поклон. Разбирам, монсеньор, покорен ваш слуга. Четвърто действие. Дон Цезар. Малка стая, разкошно мебелирана, но мрачна. Ламперията и мебелите са в старинен стил и с старинна позлата. Стените са облицовани с тапети от кадифе в малинов цвят, изтъркано тук там, особено зад облегалата на креслата, с широки златни галони, които образуват отвесни ивици. В дъното, врата с две крила. Вляво, на отрязан ъгъл, голяма камина от времето на Филип II Римско с герб от ковано желязо върху вътрешната стена. На отсрещната стена, на отрязан ъгъл, малка ниска врата, която води към някаква тъмна стайчка. Един единствен прозорец вляво, доста високо, снабден с железни пръчки и корниз, както в затворите. По стените няколко старинни портрета, опушени и почти изличени. Гардероб с голямо венецианско огледало. Кресло от времето на Филип III Римско. До една от стените, шкаф с много украшения. Четвъртата маса и върху нея всичко нужно за писане. В един ъгъл, кръгла масичка с позлатени крака. Сутрин. При вдигане на завесата Руиблаз, облечен в черно, без наметка и без ордена на златното руно, силно развълнуван, се разхожда с големи крачки из стаята. В дъното стои един паш и сякаш очаква заповедите му. Сцена първа. Руиблаз, пажът. Руиблаз на страна, говори на себе си. Какво да правя? Ах! За нея мисля само. Как нея да спася? Па нека яростта му ми пръсне черепа в твърдата стена. Аз трябва да спася злочестата жена. Душа, сърце, живот бих жертвувал с охота. Тъй лесно е това, за да надвие злото. Но трябва най-напред добре да разбера на този мъж зловещ ужасната игра. От мрака идва той и пак се в мрака връща. Що готви, що крои в мрачната си къща? За себе си преди го молех аз смирен. Като страхлив подлец постъпих оня ден.
Да, той е зъл човек. И мен какво ме кара? Да вярвам, виждам аз, връждата му е стара, с кралицата, че той, щом сграбчи я в уста, ще я освободи след той, от доброта, към някакъв слуга. О, звярат ми уст няма. Но ти ще я спасиш от зиналата яма, че ти я тласна там, в този черен мрак. Завърши моят сън. От върха падам, пак, тъй ниско, дето бях. Но тя да се избави. Отде ще се яви и тук какво ще прави? Мъчителят жестоки господарят мой. И в оня мрачен дом пак господаря той. И ключове държи като от своя къща. Да я напусне днес, а утре да се връща. И моето сърце, и моя клет живот. Да тъпче с нозе, тъй както той е пот. Нима това мечтах. Духът се замъглява. Така светкавично край мене всичко става. Аз луд съм. Мислите ми плуват в мрачен рой. Умът ми, с който аз тъй горд бях, Боже мой. Подхванат, завъртян от гибелна вихрушка, като тръстиков ствол от бурята се люшка. Какво да правя? Да, ще я предупредя. Да не излиза вън, че дебне я беда. Наоколо ми, мрак, в пропаст зла пропадам. Усещам примката, но я не виждам. Страдам. О, да, кралицата в двореца да седи. Но кой в този час да я предупреди? И как? Замисля се съкрушен. После изведнъж, сякаш осенен от внезапна мисъл и лъчна надежда, вдига глава. Дон Горитан. Той също я обича. Той доблестен е мъж. Прави знак на пажа да се доближи. Върви веднага. Тичай, в дома на Горитан и му кажи, че аз го молих от сърце кралицата тозчас, да я предупреди, като и каже скрито, че я грози беда. Каква? Да го не пита. В двореца да стои най-малко 2-3 дни. Да не излиза вън. Нали разбра? Върви. Спира го. Ах! Откъсва от бележника си листче и вади молив. Да й предаде това писмо в ръцете. Пише бързо на коляното си. Каквото Горитан съветва ви, правете. Сгъва листчето и го дава на пажа. Ако ти спомене за някакъв дуел, от мен го увери, че с радост бях дошел. Но нека ми прости. Не мога да го срещна. Ще му се извиня. Причината е спешна. Кралицата беда я дебне, му кажи. Да гледа 2-3 дни под ключ да я държи. Отивай. И вложи дискретност и умение. Пажът, вие винаги сте бил така добър към мене. Руиблас, върви, мой паж, дали разбра добре? Пажът, бъдете, монсеньор, спокоен. Да, разбрах. Излиза. Руиблас сам, рухва в едно кресло, смут и страх, изчезнаха. Ала сърцето ми усеща, че може, без дъжда, да съм забравил нещо. Да, сигурен човек е Горитан. Но аз, защо да чакам тук в този късен час? Ще бягам. С това от него ще открадна един тъй ценен ден. В черквица прохладна, ще ида и дано ми Бог изпрати лек. Взема шапката си от масичката и звъни с едно звънче, сложено на масата. Двама негри, облечени в дрехи от светло-зелено кадифе и златен брокат, в плисирани жакети на големи гънки, се появяват на вратата в дъното. Излизам. А след мен ще дойде тук човек. Той има ключ и сам вратата ще отключи, като в собствен дом. Каквото да се случи, не се намесвайте. И ако дойдат други. След миг колебание. Да, пуснете ги и тях. С жест отпраща негрите, които му се покланят в знак на покорност и излизат. Руиблас също излиза. В момента, когато вратата след него се затваря, разнася се силен шум в камината и от камина пада неочаквано човек, загърнат в пърцалива наметка и се втурва в стаята. Това е Дон Цезар. Сцена 2. Дон Цезар изплашен, задъхан, замаян, с едновременно весело и неспокойно изражение. Да, аз съм, господа. Изправя се, като си търка крака, върху който е паднал, и пристъпва в стаята с множество поклони и с шапка в ръка. Аз вмъкнах се така, за кратко посещение, във вашето общество и прося извинение, че тъй се появих като задгробен дух. Спира се насред стаята и едва тогава забелязва, че е сам. Но никой няма тук. Обаче ясно чух човешки гласове от стръмната стреха. Сяда в едно кресло. Добре. Да се свестя най-първо от страха. Събития безброй. Така съм поразен. Като че ли ведро изляха върху мен. Чрез полицаите ме Дон Салуст изпрати, на кораб, по море, в ръцете на пирати. А после, в град голям, където ядох бой. След той една жена смути покоя мой. От жълта раса бе. Избягах след страдания, и от каторгата, след дълъг път, в Испания. След той,
като в роман, в родния ми край, внезапно срещам пак онези полицаи, които търсят мен. Те хукват да ме гонят, аз бягам. И пред мен, стена. Прескачам. Клони. И къщица всред тях. На покрив се качих, там някакъв. И тъй ги заблудих. След той през тоз комин пропаднах в тази стая и своя нов костюм изцапах. Без да зная, къде съм, у кого. Наистина не знам. Обаче Дон Салуст, разбойник е голям. Оглежда се в малкото венецианско огледало, сложено върху скрина с чекмеджетата, по които има резба. А моя скъп Елек ме следва с помощта си. Сваля си на металото и оглежда Елека си в огледалото. Той е от розов атлас, но е изтъркан, скъсан и кърпен. След това се хваща за крака и гледа към камината. Но лошо скочил съм, навехнал съм крака си. Отваря едно след друго чекмеджетата на скрина. В едно от тях намира наметка от светло-зелено кадифе, същата, която Дон Салуст е дал на Руиблас. Разглежда я и я сравнява с своята. Да, та се по-добра. На, имал съм късмет. Мята на гърба си светло-зелената наметка, а своята пъха в чекмеджето, като предварително грижливо я сгъва. Слага там и шапката си и я натъпква под наметката си умрук. След това затваря чекмеджето и почва да се разхожда гордо, загърнат в хубавата бродирана с злато наметка. И тъй, завърнах се. И всичко е наред. Та, братовчеде скъп, в Африка ме значи, изпрати на курорт, при тигри и палачи. Но ще си отмъстя. Зато и съм клетва дал. След като някой ден добре съм се наял, ще се явя пред теб с елегантна свита, на най-големите разбойници елита, на моите безброй кредитори и сам. В техните ръце аз жив ще те предам. В един ъгъл на стаята забелязва чив великолепни обуща с дентелени украшения, бързо събува своите стари обуща и безцеремонно обува новите. Но най-напред сега да разбера къде съм. Мистериозен дом. Досущ, като в пиеса. Заключени врати. Решетки на затвор. И се пристига тук отгоре, през отвор, тъй както виното в шишето се налива. Но няма вино. Ех! Забелязва малката врата вдясно, отваря я и влиза бързо в стаята, след това се връща и прави движения, които изразяват недоумение. От тук не се отива, на никъде. Килер. И непрогледен мрак. Запътва се към вратата в дъното, открехва я, поглежда, след това я затваря и отново се връща на авансцената. И, никой. Где ли съм? Нали успях все пак, от алглас или те да се измъкна ловко? Защо ще се боя от тази обстановка? За странните неща да мисли някой друг. Сяда в креслото, прозява се, но веднага отново става. И въпреки това е страшно скучно тук. Вижда един малък шкаф в стената вляво. По външен вид това е май библиотека. Отива при шкафа и го отваря. Оказва се, че е шкаф за провизии. Да, сирене, пастет, една закуска лека. Един е за десерт. Бутилки вино, 6. Това се казва дом с достоинство и чест. Разглежда бутилките една след друга. Личи си, че подбор е правен с тънко чувство. Отива в ъгъла, гдето е кръглата масичка, взема я и я изнася напред, след това весело подрежда на нея онова, което намира в шкафа, бутилки, провизии. Прибавя също и чаша, чиния, вилица и прочие. След това взема в ръка една бутилка и я разглежда. Какво ли пише тук? Налива в чашата вино и го изпива на един дъх. Класическо изкуство, на славния поет, що слънце се зове. Най-нежният поет през всички векове. Налива си втора чаша и я изпива. Кой поетичен вид, сонет или балада, е равен на това? Пак си налива и пие. Божествена наслада? Да хапна. Почва да яде. Кучета стражари, будали, изгубиха ми пак следата. Продължава да яде. Но дали, стопанинът е тук? Отива до бюфета и донася оттам една чаша и един прибор, които слага на масата. Какво? Ще го поканя? Ще ме изгони ли? По-бързо да се храня. Яде лакомо, на големи залъци. След като се наям, ще тръгна мълчешком, за да узная кой живее в този дом. Не ще е лош човек. Навярно чака гости. Женичка може би. Но аз, след толкова спости, ще му се извиня по гръцки навик стар. Прегръщайки я и тъй. Коленичи наполовина и обгръща масата с две ръце, античния ултар. Пие. По виното личи какъв е господаря. Но ако дойде той и почне да се кара, ще кажа кой съм аз и от какъв съм род, че нито съм бандит, ни скитник цял живот, ни даже сафари, а граф и половина.
Дон Цезар де Басан, на Дон Салуст, роднина. Ще бъде цял сюрприз нечаканата вест. Кога си е дошел? Как? Завчера? Нощес? Смущение навред. И бомбата се пръсва. Един човек умрял, а ето го, възкръсва. Дон Цезар де Басан. Да, моля ви се. Да. Забравен беше той, госпожи, господа. Та той не бил умрял, но Дон приего внукът. Мъжете ще ръмжат, жените ще шушукат, и всякакъв мълвеж ще придружи комай, до моето жилище кредиторски елай. Чудесно ще е, да, но липсват ми парички. Шум при вратата. Ха, някой иде. Пак самичък срещу всички. Дон Цезар, дръж се, брат. Наполовина, знам. Не вършиш нищо ти. Загръща се в наметката, скривайки лицето си до очите. Вратата в дъното се отваря. Влиза лакей в ливрея и носи на гръб голяма чанта.